Арко Риал Естейт ви предлага двустаен апартамент, находящ се на улица Амибое, сграда построена 2009 година, на втори жилищен етаж, на шпакловка и замазка. От входно антре влизаме в дневна с кухненски бокс и трапезария с излаз на малка тераса. Коридор ни отвежда спалня, баня с тоалетна, мокро помещение. Имота е със застроена площ от 77,70 квадратни метра, изложението е изток-запад. Сградата е с отлична локация и поддържани общи части. Асансьор. За огледи и контакти Стефка Александрова.